Чай сега ще направи. Какво слагаме? О! Той пак се е показал. Чучей. Показал. Оле! Това си камарата. Какво става? Ай, мога малко да му се отрови вратата, бе. Да се подпали челеви. Йо. Пали в купищата. Някакви камари има нагоре. Ужас. Това е колко от мене. Снежен човек, куп. До коя кола, бе? Какво слагаме?